мястото, на което пристигнахме, беше пресъхнало. Водата беше 2-3 метра надолу, което означава, че ще ни провали риболова и едвам успяхме да хванем по някоя дребна рибка. Но след това успяхме да откриеме островът на кефалите. Малко островче, на което на опашката имаше безброй кефали, огромни по 40, 50, 55 плюс сантиметра. Останете до края на видеото, за да видите колко броя хванахме и да спечелите приманка. Много голема буца. Днес ще направим един челлендж, който хване най-много видове риба, той печели играта, а не който хване най-много риби. По-късно ще разберете защо ви го казвам това. Хора, сега тръгваме да търсиме големи едри хищници, всякакви видове. Е, тук има едно място, което виждам, че играят риби. Кефалчета, май ме видяха, сега ще пробвам да ги улова с много малко воблерче. Оплашиха се от него. Обаче там видях големи кефалюги. Слагам много малко клатушка от грамче на Алфред, да видим какво ще се случи. Когато рибите са капризни, удар! Много тук има някакви слънчаци хора, които и те атакуват клатушката. Фанако. Хоп! Костурче! Хо-хо. Първото кефалче. Ето го как изглежда Алфа. Точно като мушичка. Дребни риби, ама риби. И за съжаление всичко ще приключи, защото... Ей! Това са нежни риби, бе! Приключи ми риболова заради тебе, ей! Сложи клатушка, 5 грама, 0,5. Така само ще ги оплашиш. Оу! Майко! Взимам направо Twitch Fishing въдицата, защото тук в този вир има штук. Его, новото прачле на Twitch Fishing. Зеус, с макара Зеус. Пипи-топи. Браво. Хоп. Не бе. Бегай бе, тък му се разиграха бе. Нема да фанеш така бе. Трябва ти клатушка малка. Само ги плашиш. Румен, закачи нещо голямо. Кво фана бе? Закачка ли бе? На кво ти удари? Голема буца е, виждам го тука. Изкарай го от течението. Къде е кепа, бе? Магаш тука. Аз И отново бялото чуби за кефал си е топа. Румен успя да удари, ето красив кефал, който е около 50 см на бялото чуби. Класика, класика хора. Айде сега да връщаме рибата обратно. Румен ги сцепи на това бяло чуби. Кой има бяло чуби, лови. Кой нема, не лови. Буца! Дабъл, мамъл! Дабъл, трабъл, майка! Дабъл, трабъл! Той обаче е малък. Зволи хънтъра, направо ще го лепна тук. Обре! На скаджитос! Е го батам кранкчето. Малък е. Ма не се бие като кефал. Не там бе. С първото метане, човек. Ева да ме штракнеш. С
Стой и без това си в бокса. Вече не съм. Метах, какво ли не, не иска, служи го, това направи по-голема вибрация и веднага. Мятахме половин час без удар. Румен взе някаква слънчевка на лайв таргета и удари силно голям клен. Въпреки че слънчевката е за штука. Батко, какво е това, бе? Вземам си на идея, брат. Ние метаме чъбита, мъбита, я. А? Клен. Ей! Клен. Първото метане ли, бе? Първото метане. Те си взимам слънчевката, да знаеш. Отивам да видя какво е фанал. Взимам пак някой кепал на слънчак. Майко, страшна буца. 50-ка на слънчак. Трето метане, втора риба. Агапо, агапо, уникално място за риболов. Да видим дали ще имаме успех, ще заложим една слънчак. Уха, тук и за сом става. Е, резнаго. Хубав ли е? Пак ли на бялото чъби, бе? Не, бе, най-хубаво, пак. Не, пак. Нямаш ли пело си за никъде? Нямаш ли? Е, хубаво, буца, буца, майко. Как бе, то един от най-хубавите? Мале, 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 мале. Майко, дърт, дърт. Оу. Викаш, до тук бехме с експеримент. Риба ли е, бе? Риба ли е, бе? Риба ли е, бе? Хе-хе-хе! Дон Расперо! Дон Расперо, чабисимо! О, хубав е! На микса между Олнар и Джакал. О, хубава бучка! Хубава бучка и го взе веднага с първото хвърляне, както обичам. На първото мятане. О, чернопер, чернопер кефал. Чернопер, чернопер. О, като паламута е. Страхотно закриване, ето го и лоблина. Е, това е за ето воблер ви говоря. Държи в мега бързо течение. Вижте каква му е ромбовидна лопатката и е микс между Джакал и Олнар. Много добра примамка. С универсалната въдичка. Велито. Да, его е байко. Баш, кога аз закача, Румен ще хване. Е, това е. Аз съм за качката, то вади риба. Върна ми го за кефала преди малко. Е, това му се вика закриване. Скасах. Дон Кефалеони. Майко! Пак буцанин. На какво? На нещо червено. Пак ли чъби, бе? Не си честен, бе. Само читваш. Гледаш ли качаш? Не. Няма време. Пак на чъби и то червено чъби. Поредната закачка. Това не се спря. Още не съм превързал. Пак някаква буца и то пак огромна. Айде, стига, бе. А, ти срам нямаш ли, бе? Спирам да хода с този човек за риба. О, излиза, излиза. Дари ти, нали? Значи Румен има някаква странна проводка с Twitch за клен и ги уби. Това му е трети с трето хвърляне на червеното чуби. И то е още по-голям гигант. Размаза ги. Какво направи ти, бе? Това даже няма и да ти го снимам. Искам и аз да хващам. Какво направи ти, бе? Голем ли е? То лъпна от целото чуби. Оу, то е звер. Ей, то ще се снима, няма начин. Майко, то е най-големия, бе. То не е за снимки, бе. То е направо, е. Майко, бабин буцанин. Нали видя как е Twitch, Twitch, пауза. Трябва да си рекламно лице. Иначе не ставаш. Не си ли Twitcher, нищо не става от тебе. Искам, не искам, слагам и аз чуби, защото колкото и да пробвам други неща, се вижда, че има пол... Ооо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 
чичитва с джакал чубит. И аз пак
пак ню-ню. Ей, един клен да има малък у реката. Гледайте на какви кефалчета се мръщиме. Това си е 35-ичка. 35-ичка на чъби. Слагам чъби, удар. Пробвам други примамки, какви ли не е. Слабо, слабо, а Румен извади 3 докато се кума. Обаче има и друга тайна. Ама това не си издава тайната проводка за кефал. Ей, вкарали ме в бокс. Ей, това ми удари, видя ли го, бе? Удари ли ти? Да, бе. Обаче беше такова. Разпер. Разпер. И направо подскочи. Да, се види направо капати. Това май го имам на камера. Абе, моля ми отплетеш. Моля. Сега ще отплетеш, бе. Ма секо метене е удар, бе, чу. Мятаме чубито. Е, Румка, исках да тествам нови примамки. Ама сега за... Бай, видя ли как гони, бе, човек? Човек е много съжевки. Беше кефал. Кефала не гони така, знаеш. Това беше някакъв друг фишон. Прави се ли си тури за разпетва? А? Вау! Откачи се при падането. Ей! Ей! По него имаме на камера. Не бе. Дай бе, тък му набарам някакви риби и дойш и ми изловиш всичките риби. Гледай то. То куката му се е това чабецио. Ма как изджаска! То беше хубав. Мъжки. Ей, виж! Направо ми взе въдицата от ръцете, човек! Направо ми взе въдицата от ръцете! А, ма почвам и аз като тебе, направо ги откачвам, без да ги снимам. След 100 кефала не снимаме. Пъй! Ето го! Ето що не снимам! Ето що не снимам! Пусни тая камера, бе! Чакай, бе, има време, бе! Ей, кой? Гол след гола, батко, гол след гола. Въобще няма да гледам и какво е фанал, направо метам. Три празни метри. Е, на ниската, майко, его. Пак е фанал, три пъти колко му е. Добре бе, метаме на едно и също място. Гледай, това лови кефали по кило и половина. Аз си лова пимпундърки. Твича му е майката. Е, твичим да е, твичим. Майко, пак буца, брат. Ти си бигел, майко. Гледайте, това верно малки ги нахваща. Пак на червеното чабецио. Това си е килце. Пускам. Добре пусна. Но вече не е червено кембенце. Е, не беше нарочно. Нарочно. Как нарочно казах ти отвори, бе? Как ме е яд, знаеш си мова само аз. Нема! Чакай, че удрям. Чакай. Е, тук некъде са. То беше добра буца. И чубито беше хубаво. Има чубите, бе. Немаш ли чубите още? Връзвай, Румка, връзвай! Най-накрая! Ей, откачи се! Как ме проклети свъж, бе! Как ме проклети свъж, бе! Значи, да един хубав да закачи и да се откачи. Ако от 4 минути не спирам да снимам, то се е екшен. Ма нещо, воблера ми не е като хората, човек. Его, изправило е куката. Нали? Трябва да сменя воблера. Сменям воблера, бако. То го изкривиха. Я дай някакво чуби, бе. Дай, нямам вече. Его е на батко чабенцето. Ау, с новите... Май, това и задната кука и тя му е леща, бе, брат. Нищо, лови ме на средна. Стой, чакай. Гледаш ли с твоите камъни по твоята глава? Беше. Много го обичах. И мене да знаеш как ме е яд. Фиу! Добре, бе! Защо всеки път се откачат, бе, човек? Блъска ли го? Кво става? Те и тая кука е на мен, геме, брат. Те направо ги смляха, смете и какви зверове. А това пак беше много добър.
нещо почнаха да ни надушват. 9 минути нон-стоп екшен. Дали се измести, да? Това трябва да съм го фанал. Но аз спрех да си гледам макарата, бе. И то те зле, нали? Да. Сменихме играта малко. На какво ти удари, бе? Дури. Ело ми научито ли? Те чубитата ги научих. Пак буца, брат. Пак буца. Ай, стига, бе. А, не. Тоя път не е буца. А, да, бе, не. Ох, котио. Направо го е взел in the gus. Мале, пак 50-ка. Добре, бе. Ей, глей. Ето я къде е умряла змията, хора. И в тая мрежа има и някаква... брат, глей, каква красива слънчевка, бе. Още една. Още една слънчевка. Много красив слънчак. Избихме една кошница. Забива ли се? Да. Виде ли го това? Добре, бе, жалост, милост, нямаш ли, бе, с това бяло чъби, бе? Той едно чуш, че си го фана, той е точкования, пак ти ги ловиш като пастър. Мале, той е яден, тая яден. Я? Да. Пак буц. Браво. Въобще няма и да го снимам, да не кажеш, че съм ти скъсал чубито после. Батко, не се спря този човек, не се спря, срама няма, срама! Поредното на бялото чуби. Ще ги взема всичките бели чубите, ей! И пак топалка. Чакай да извада да... Чакай да извада да го штракат. Стой. Добре, бе. Напани го. Кара ли те там пак? Карат, държиш ли го, бе? Ма какво е това, бе? Не, бе, закачите в камъните, бе, човек. А? Не? Какво е това, бе, брат? Мислиш ли? Не е ли сомч? Това на скаджит дизайна червения. Майко! Е, клена, ма, топалка. Ох, котио, то е долу. Това на паузата те взе, нали? Да, като си дигнеш телефона. Искат явно по-дълги паузи. Е, тоя воблер е за пастърви, обаче перфектно става и за кефали. Това се нарича, той е така нареченият bottom crank. Ето го bottom crankчето и с Вели Хънтера направо ги смазахме. Това е поредната 50-ка, може би извадихме над 50. Румен 40, аз 10. Направо ме смля. Немаш и мае, толкъв дебел врат има. Ето го. Чабеси му се на ак. Ей, не съм записвал. Една риба да фана и няма да запиш. Правилно. И Румен фана. Е, може да си направим дабъл, брат. Хубав ли е? Кой ми открадна 11-ката лев да не видиш? Давай напани го тука, че. Напани го. Па се почна. Гол след гола, брат. Я да видя. Той като моите дребак. Дребак. Получава се уникално закриване на кефала, направо ги смазваме. Интересното е, че рибите кълват много мудно. Буквално въртите, спирате на едно място, задържате, включвате и паузирате. Румен затова ги фаща повече, защото като му причукат, прави пауза и леко придърпва. Това му е тайната проводка на него. Бяха по едно време, бяха подивяли хора. Буквално бяха подивяли. Всяко мятане беше гол, падане, въобще е ставане. Е тук на острова на кефалите. Няма такъв кеф. Над 50 риби набодохме, ако не и повече. Ей, най-накрая язда ков на един голем, бе. Ей, спрехме дрона и... И не снимахме. Най-накрая и аз една 50-ка да удара, бе. О, котио, на чабецимо. Спряхме дрона и ми удари. Майко, то е най-големия до момент. Дърт мъшкарин. Бил се е със сон три пъти.
тук кило с чубис. Тук кило с чубис, хора. Тук кило с чубис. Ха-ха! Ето го на чуби костурчето. Това чуби ги смаза. Сега, каквото и да си говорим, аз нарочно упорствах на други примамки, за да докажа на Румен, че не е чубито най-доброто, обаче той като ме смаза 50 на 10 и рязко се преориентирах и аз. Вижте, има охузвания, може от сом, свалил му е люспите. Оу! Скъса ми чубис! За малко! Неконтролируема буца! Неконтролируема буца, хора, вижте как е взело куките. Мазал. Хайде сега една снимка и обратно във водата. Не изяждайте мечтите си. Точно за това си говорех. Как при... Опа. Не, бягай. Точно при цопването, човек, два оборота и... Да, големшка е. Той е голям. Ама иска да се забие пак там в камъните. Да. 50-ък! Или се е забил... Оу! Майчице мила, това е най-големия! Оу! Топи вали хънтърчето! Това мисля, че е най-големия до момент. Як бандит! Много дебел! Браво за муцуната, леко е хванат отгоре. Затова е толкова борбен. Опа! Майко! Не е оттам. Не под дървото, не под дървото. Добре, че съм с Вали и Хънтера, направо го извлекох с 3 кила парцали. Майко, как ме оприска. Огромна буца. Огромна буца. Не има такъв тупан. Майко. Смляхме ги, хора. Смляхме ги. Това е сигурно 20 над кило и половина. И над 100 кефа. И ето четвърти вид риба. 4 на 1 за мене. Бия го, Румен. 4 на 1 за момент. Той е фанал само кефали. Верно е. 100 понад кило, ама само кефали. Аз имам кефал, костур, оклей и разпер. Спокойно, това го имам. Имам го. Браво, бе. Това е ли подводната камерата? Взети въдицата от ръцете, а? Браво, страхотно водорасло, Румен. Много си добър. Страхотно водорасло. А беше риба, нали виде, бе? Е, видех, то ти взе въдицата. Беше риба, ама... Не дай щупиш тоягата, бе. Направи обратен. Видех, то се видя как ти удари. Мамай! Дребене! Кво си ти, бе? Разперли си, бе? Не, кефал. Кефал, ама дребак. И той се е опитал да ме вкара в това. 200 грама чубис. Тие са най-опасните и много внимавайте да не ви избушат ръцете. Такъв тоя ни е най-малкият до момента, 30. Смятайте за къв невиждан риболов става въпрос. Аре, приятелче. Очаквах тук кило с чубис. Ама не. Време е малко ти да бъдеш зрител, Румене. Добре ли е? Да ги вадя един след друг ти да гледаш. Не, добре. Не. Не стига, че падна с видовете, ми сега ще наваксам и с кефалите. Остават ми още 76 и съм ти изравнил. А то, обаче, ти е верно, се измисли нещо извънземно за кефал. Кое си е, си е? Чубито ли? Чубито. Кое си е, си е? Съгласих се с тебе. Въртехме, сукахме. Дед се вика и CC35. Метахме от немай си къде, ей, пак нещо! Какво виде, което аз не видех? Не, да не ни потопи.
Не бе, не съм бе. Там ли изигра? А? Ей, без да искам, брат. Късметче и то голямо. И то голямо късметче. Все едно си настроих камерата и все едно батко тоя голем. Много голема буца. Той е хубав момче. А? Аре по-бързо, бе! Чакай, аз съм нинджа, бе! Най-големия! Майко! Той е много дебел, бе! Той май е най-дебелия! Страшни тласъци! Скъса мрежата! Майко! Е, това е хубава буца! Ето я, хора, това е най-голямата буца, която лично аз ударих до момента, най-дебелата. Тук кило с чъбис, около 45-50 см, около кило и половина, кило и 800. Много красива риба, но няма да ги мерим, защото сме забравили метри. Успеха за тия буци на тая ниска вода. Доста колеги са се провалили при идването. Добри беше миналия път, те също са успяли да хванат 4-5 риби. Другите българи са били капо, а нашия успех е тук кило с чъбис. Чъбито и специалната проводка на Румен. Това ни донесе на нас успех. Да хванеме над 100 кефала и то трофейни. Ай, това е най-разбиващия риболов на кефал, който съм имал. Който преброи точно колко риби сме хванали с Румен, печели джакал чъби. Едно ще подаря на един от вас. Искаш костурчето ли? Няма костурче. Абе, та коя 50-ка е за деня според те? 50-ка? 50-50-ки! Е, това е да ударите 50-50-ки. Страшен тупан, то вече си има 2 кила 100%. Е, това е истински 2 килос чъбис. Пишете тайм код 2 килос чъбис и може да спечелите е това нещо. Чъби, 38 джакал. Страшно прасенце е това. Невероятна клензилка. Я ми напред една снимка. Ето страшна клензилка, да я връщаме обратно. Е, такова размазване на кефали не е било. А вие не забравяйте да се абонирате, защото утре отиваме да търсиме една много рядка риба, която влиза в реката само през определен период от годината за един месец. Така че останете с нас. Бъде адски интересно, останете с нас да открием заедно тази риба и да я уловим. Много е борбена. Ай!